Интересни факти за животните, които може би не знаете. Жирафът може да чисти ушите си със собствения си език. Милиони от дърветата са засадени от катерички. Забравили къде са се скрили жълъдите. Мравките са единствени животни, които никога не спят. Окото на един щраус е по-голямо от мозъка му. Шимпанзетата, делфините и хората са единствени същества, които се разпознават в огледалото. Само една крава излъчва достатъчно вреден газ, метан в един ден, за да изпълни 400 литра бутилки. Домашната котка може така да изплаши мечка, че да се покатери по дърво. В бобрата между полярна мечка и лъв, полярна мечка ще спечели. А сега на всички чао и до нови